Уважаеми зрители, много ми е приятно да кажа добро утро на психотерапевта Адриан Аврамов, с когото ще поговорим по темата за агресията в училищата. Нов клип с агресия в училище се появи в социалните мрежи. Скандалните кадри този път са от Ловеч, а само преди седмица 15-годишна ученичка преби друго момиче в Габрово. Просто зачестяват тези случаи и сега е момента да дадем така съвети на педагозите, пък и да открием заедно с Адриан Аврамов причините за тази агресия в такава ниска възраст. Добро утро и добре дошли! На какво се дължи или пък на какво се отдава наистина такова поведение в не ранна, но все пак една възраст, ученическа, 15 годишна ученичка, това е тинейджърска възраст и още повече сред момичетата, вече втори случай в рамките на няколко дни. Как се обясняват такива подобни случаи на агресия и то в институция, където се очаква, че има педагози, има персонал, който трябва да следи, а още повече, че в Ловеч дори възпитателя се е включил в такава свада. На какво го отдавате и какви са причините? Добро утро на вас, на вашите зрители. Много точно в началото вие казахте, че се очаква да има педагози, специалисти. Ето, тази дума означава, нали, че в тези институции очакванията не оправдават реалните действия. Сега се спомням, че миналата година бяхме повикани аз и моят екип от специалисти в община Габрово, където имаше сходен случай в един дом, където две от възпитателките, мисля по памет цитирам, бяха проявили агресия срещу една част от потребителите. Това беше така отразено по медиите. Този случай е много сходен с случаят от вчера, където възпитател се опитва така срещу едни действия да предотврати някакъв по-сериозен конфликт. Парадоксалното е, че тази сутрин по една от водещите медии бяха поканили двама гости, които така не разбрах с какво се занимават. И така е като безумен съвет от единият гост, препоръча като съвет всички едва ли не възпитатели да преминат едни курсове на обучение в бойни техники. И обясняваше как да предотвратява и да разтърва тези ученици чрез едни схватки, което е абсолютно безумно. Когато ходим аз и моят екип в училища като превенции, трябва да знае, че комплексни са причините да доведе до това насилие и агресия. За съжаление, тази агресия и насилие в училищата е масово явление. Много факторни са причините, но както вие сме говорили с вас, една от основните причини се корени в нездравата семейна среда. Да, значи ролята на семейството. Това е 90% от случаите, които преминават през нашите кабинети. Дори към момента ми много такива ученици, които работим с тях и следствие на това, когато какво ни казват учениците в нашите кабинети, винаги достигам ли до причината, именно семейството. И дали единия ще е липсващ, дали ще е токсичен родител, дали по-често майките възпитават тези деца. И от този ден имам такъв случай на един ученик, който така пак е направил сходен акт на насилие в училище на 9 години. На 9 години? На 9 години, да. Ниска възраст, и може да се майката срещне. Така с гордост заяви, че го е научила, когато го нападат, той не обвърства също. И всъщност това е абсолютно недопустимо, тъй като тя го превръща в един идентичен модел на агресор. Да. А какво всъщност поражда сред тези млади хора такава неистова агресия? Скубане, бой, удари. Дори много по-сериозни. Момичета, което, да. Дали, така в природата, знаем, жената е нежния по-нежния пол. Малко да. По-отстъпчива, малко по... Какво е това чудо? Този случай от онзи ден в Габро, да, ми направи впечатление, че едно от момичетата, в случая мисля, че на силничката, не съм много сигурен, да, е така дете с специални образователни потребности. И твърде вероятно е колегите, които работят в тази институция, в случая училище, да не са запознати с характеристиките на тези СОП, на тези образователни потребности, да не нямат нужния подход и квалификации, за да проявят по-специално отношение. Какво ми направи друго впечатление, че едно от момичета тренира бокс. Това, нали, чисто мъжки спорт, нали,
И някак си така, но така... трябва да остава в залата този спорт. Да, трябва да изразходи там енергията, но мисля, че не е най-удачният вариант едно момиче на 15 години да тренира бокс. Тъй като там, какво виждаме през мъжете в боксовата зала, малко така един друг вид модел. Причините са много... Да, силов е спорт. Силов, така агресивен като цяло. Нали? Той е чисто мъжки спорт. Нали? Това е лично мое мнение. Какво друго можем да кажем по тази тема? Тази агресия, както казах, е една от причините в семействата. На какво имам предвид? Много от семействата, за да се подсигурят собствения комфорт, както и друг път сме говорили, предоставят така едно виртуално пространство на децата си. А те там какво виждат? Едни филми, които постоянно така има една агресия в тях. Да, едни убийства, интернет кръв, има всякакви... Нали, след това отделно централни новини, медии, които излъчват сцени на насилие, убийства и така нататък. И оттам неимоверно, ако това дете се пред... това вижда, неимоверно по някакъв начин това му става в съзнателно. Но и го приема като модел, като нещо нормално. Нали, в много семейства, с които работим, за съжаление, фактор агресия, вербална, невербална, всекидневни скандали, физическо насилие, това е като модел на поведение. Да, и то се пренася и където... И това неимоверно детето го приема като даденост и като адекватен начин на възпитание. И след това го прехвърля в училищата среда. Да, не, но интересно е защо възпитателя, като би трябвало този човек да е подготвен или пък поне да има педагогическа квалификация, за да работи това е с другата такива, страна, точно такава така. Трудна възраст като тинейджърската, особено в днешните времена. Не, не, някои от колегите му... А той да се включва и да просто... Това е абсолютно недопустимо и трябва да се понесе последствията. Това е, нали, ви казвам пак сходен случай, както в община Гаврово. Да. Недопустимо е да се проявява агресия срещу каквито и да е било актове насилие. Нали, по този начин, какво показва този възпитател? Не съм издържал. Нали, тази сутрин чувам го оправдават така колеги или майката на тази жертва, която така едва ли не според тях е абсолютно допустимо. Да се включиш в боя. Той всъщност на този клип въпросния, той нанася удари си умръци по главата. Нали, това, ако е възпитателен метод. Ако трябва да се чисто психи, психологически да изясним и да се върнем назад в много-много времена, още в далечните, дори праисторията, нали така е устроен човека да се защитава по принцип и да, как да кажа, да защитава семейството, дома територията си, територията, точно, точно така, да. Но все пак отнесено и се отнесено към нещо си цивилизовани времена. Ето там е разликата, вече не сме от това първобитно общество, нали, където на това те са много примати така първично. Да. А всъщност той цивилизован свят има абсолютно... Добре, не извървяхме ли тези 5-6-7 хиляди години вече това да е най-вероятно повечето от тези семейства, в които растат такива деца, са останали на това първично ниво. Или тези, нали, от друга страна, които са възпитателите... Ето кадри имаме вече в... Да, ето, говорим за този въпросния клип. И това, ако е възпитателен метод, нали, аз нямам коментар за това. И всъщност, ето пак ще се върнем на тая тема, с която говорим с вас. Задължително е при подбор на кадри, когато има особено деца с специални образователни потребности, да има квалифициран подбор. Тоест трябва да влязат клинични психолози, трябва да влязат психиатри, детски психиатри, които да подберат адекватни квалифицирани служители. За да не се стигне до такъв вид повторение на тия актове. Нужно ли е според вас в една образователна институция, училище, университет, детска градина да има наистина назначен на щат психолог, психиатър? Задължително. Някъде има, някъде няма, някъде наполовин. Другаде посещения, които ви организирате, да, някакви неясни инцидентни такива, да, да. Които... Как смятате? Нужно ли е да кажа, че професия да се... Това е задължително и не само, че трябва да бъде назначено, трябва да бъде с нужда квалификация. И с нуждата. Имам предвид да не така, да не... Нали, сега ще засегна голяма част от колегите, които те първо завършват и започват да работят в нашата професия. Но според мен, за да работи в такава институция специалист, трябва да има минимум стаж 5 години. И като още по-препоръчително е, трябва да има клиничен опит, както повечето от нас, нали, включая мен и моите колеги, сме минали през психиатричните заведения, като клиничен опит. Така за психиатър, нали, няма как да бъде назначен в училищата, но задължително този психолог трябва да има в екип да работи с психиатри. Особено с детски психиатри, които са така... И още повече тук се работи и с деца. Това е задължително. В моя екип, аз и колегата ми, доктор Христов, който е детски психиатър, работим с много деца,
които са с специални образователни потребности, които са така отключили с по-сериозни психиатрични проблеми, психози, както сме говорили, психотични състояния. И след медикаментното лечение, назначено от колегата ми, след психотерапия, която аз работя с тях, трябва да знае, че те са структурирани, тези проявления ги няма в училищата. Но процесът е много дълъг и се работи и с родителите. А добре, защо момичета? Какво е обяснението? Най-вероятно, ние като, нали, психолог, ние сме имали сме и момичета, които са проявявали такива сходни девиантни поведения. Там пак е фактора на един от липсващите родители, токсичен родител. По-често това са бащите, които липсват, като да изградят връзка между баща и дъщеря. И дъщерите, както и синовете, намират така утвърждаване в улицата, на улицата, както сме говорили. А там тия проявления са често срещане, да не кажа ежедневни. Оттам идват и те. Така че вече няма различие между половите. Между половите няма, да ви кажа. Сила да упражниш ти с юмруци, с просто, виждаме на други, да, кадри, това е други от Габрово, мисля. Просто чувство се опадение, че има поредно случаи, които са замесени само момичета. Нали, да, в последно време. В последно. А всъщност да, имаше и преди месец и още един случай, да. Хасково ли къде беше. Ми, те са много случаи за частили. И като препоръка така, трябва да кажа, че превенция трябва да има ежемесечно във всички училища, да не кажа и седмично, за да се научат децата как да се държат. А как може родителят да забележи, или защото в крайна сметка, нали, пак ще се върна към съвременния ни живот, динамичен, родителите и двамата в повечето семейства работят, mm-hmm, и то по много, за да, разбира се, покриват и издържат семействата си. Това е факт. Факт е, нали, и жената работи. Не е като преди 100 години да бъде вкъщи, да обгрижва дома и да наблюдава. Как да забележат, че има някаква промяна в поведението и че такава агресия би настъпила, или пък детето им преживява нещо, което не може да изрази? И идва ред на юмрука и силата. Едно от най-често проявления, когато детето има нестабилност в психичния свят или преживява някаква трудност в училище, това е когато така показва яростно нежелание за ходене на училище сутрин. Започва така тия соматични, както сме говорили с вас, проявления, с болки в глава, с стомашни, черни така симптоматики, занижаване на успеха, и то в рязка степен. След това, нали, много от учителите и така възпитателите се обаждат на родителите, като държат обратна връзка с тях, като им свежда до тяхното знание, че детето прави някакви проявления в училище. И трябва да се вземат адекватни мерки в самото начало, а не да се изчакат да се стигне до тези фатални инциденти, които... То всъщност това е крайното. Може и вербална, невербална, казахте, агресия, която... Това вече е ескалирало. Да... Тук агресията е ескалирала във физическа. Физическа, да. Нали, тя най-вероятно тези инциденти имат предистория. Mm-hmm. Така мисля, много често. Там пък и класният ръководител, там е педагогическият съветник, който може да проследи, да... или пък да вникне клас, какво се случва. Самите педагогически съветници в училищата, това е, нали, тяхно задължение, това е работа и функцията в училищата. Едва сега, може би, сега се активират в тези училища, където са станали тези инциденти, за да видят какво се е случило, от самата предистория, нали, на този инцидент. Тези инциденти. Знали, доброто в случая е, че не се е стигнало до фатален край, но си представете какво може да се случи, ако, примерно, имаш наблизо камък или някакъв нож или нещо остро, да остро предмет, нали, може да се представите какво може да се случи. И то не е изключено. Преди години, може би 5-6 години, прочетох за първокласници. Mm-hmm. Момченци се опитва да удуши момиченци. Смятайте за какво става въпрос. То сега в момента е ежедневие, за съжаление. Както казвате, ако модела е така попит в семейството... Или друга причина, която така може стъкнем като дългогодишни специалисти с практика, е, че една от страните по-често насилника е преживява той самия насилие някъде назад във времето. Дали в училище, дали сред приятелска среда, дали в семейната среда, почти така на 50% има случаи, когато те са преживели самите те насилие. И да отключи такава агресия. И тази агресия, тя се насажда и след време тя ескалира. По този начин, нали, това е начин, на който е научено даденото, и тя се защитава. Изниква един много така интересен въпрос или любопитен. Как да реагират останалите в групата там, в класа, съученици при един такъв инцидент? Mm-hmm. Защото предполага се, че сред тях ще има и уравновесени деца, които ще опитат да ги разтърват или такова. Не знам да помогнат или...
нещо. Как да се реагира в такава ситуация? Със сигурност не би било допустимо да се реагира с агресия. Да се включат, нали, да. Най-често така се получава, за съжаление. Но това не е начин. Това става от така един масов, нали, инцидент. Да. По-скоро, нали, когато се стигне до такъв инцидент, ако преди това те всички знаем, че всички ученици така са на групички делени, би било децата помежду се да комуникират и да обсъждат за някакви проблеми, които се случват. След това да се обърнат към възпитатели, към предложни съветници, за да не се предоставят тия фатални инциденти, които се случват. И както обичам да казваме ние, всичко, което е фанато в самото начало, да, не е твърде вероятно да бъде поправимо, да. И да, да не се стигне до ескалация. И това пак се връщам на мисълта ни за семейната среда. Недопустимо е родители да учат децата си, когато има проявена по някакъв начин агресия към тях, те да вършат с агресия. Тъй като по този начин те го превръщат в агресор, подкрепя му дела. Той ме удари, аз какво е и сега? Ти да го научиш да стои надалеч, да се снишава, то пък не е ли за самочувствието? Или и аз не съм на прав път? Ами, дали ще се стигне до така удар, както вие казвате, безпричинно. Детската градина, да. Там е малко по-различно. Нали? Така, също да, има сериозни инциденти, да се, нали, за радост са по-малко. Но говорим сега за училищата. Мислите ли, че ще има безпричинна агресия към вашето дете? И така някой, както стои с едно начина, и да стане да го удари. Според мен две страни, да, и двете страни имат някаква така вина за това. И било така редно тези възпитатели и семейства така да говорят с децата. Да следят, да говорят. Да отделят повече време на децата си. Ето, примерно, ако гледа, да кажем, детето някакъв филм, който има проявена агресия и насилие, с родителя заедно да го гледат, да не цитирам сега известен филм, един от най-известни, да кажем, Бази Ярост. Не? Всички тинейджери ги обичат, да. Той филм. И аз го обичам. Да, също добър филм. Но за тинейджерите би било добре, след като изгледат даден филм с родителя, след това да го анализират. И родителя да бъде така до него и да му бъде добре обяснено на тинейджера, кое е адекватно, кое е реално, кое трябва да се, така, се прехвърля в реалния живот, кое не трябва. Според мен повечето родителите не го правят. Ива, добре, пък така ли е устроена психиката? Всички сме били тинейджери, да попиваме този модел и от екрана, и от рекламите, и от улицата. За съжаление, това виждат, да го възприемаме за реално. За съжаление, това им се предоставя на тинейджерите в това време. През тези оправдания на повечето от родителите са много лежени, са свърхизморени. И нали така се подсигуряват на зона на комфорт и спокойствие, а всъщност в другата стая, както сме говорили... Спокойствие, като ги изикат в училище. Да. И то така няколко, нееднократно. Не знам, според мен вече трябва и охрана да има... Еми, то в един период имаше така охрана в училищата. По-скоро трябва да се назначат така продължително квалифицирани специалисти, които да работят с тези деца. Съвръща на темата, че... Ежеседмично, а не така да пишат ни становища или не така досиета. Колко често е хубаво да се прави така една консултация? В седмица един час да се отделя на тези неща? Имате предвид в училищата? Да, в училищата да посещава психолог. Ежеседмично в училищата е препоръчително да има такава превенция. По различни наболели теми. Ние когато ходим като външна услуга, като ходим да консултираме в различни училища, се стараем част от моя екип или аз да сме във всяко едно училище, всяка седмица, минимум по един път и влизаме в различните часове, т.е. от 8-12 клас. И засягаме точно такива актуални теми. Споделят ли децата за такива неща, които са останали извън възпитателя, извън класния, извън погледите на директор, на помощен персонал, на съветник? Децата споделят много и така усещат подкрепа в наше лице и са готови за обратна връзка и за работа. За съдействие. За съдействие и така. Да се преодоляват тези... Друг проблем, който мога да засегна от мои лични наблюдения професионални, че и самия персонал също няма нужния подход и отношение към учениците. Оттам също децата започват да правят тия прояви, тъй като те нямат... по никакъв начин не им е задържан интереса и губят контрола в един момент. Еми аз да ви споделя, че и родител, и ученик ми се оплаквал от учител. Многократно в моите кабинети. Че не си добре изпълнява, че за да свърши. И това е практика, за съжаление. Тоест,
едно да мине да си взема заплатата аз. И това е практика, за съжаление, разбирате. Ама един педагог трябва и да има всъщност, подход към тези деца. Заплащането е такова към момента в тази образователна система и никой на сила не държи този възпитател, нали така? Точно така. Но децата няма основание да търпят тези проявления на дарения възпитател. Той няма вина детето, че... Може да потърсим някога вина и в учителя, и в... Ми, да този процес е двустранен. Само децата са виновни, те не са възпитани, нали? За това отворих тази скоба. 50% е вината и в едната страна, 50% е в другата страна. Нека да не бива така да клишираме децата и да ги сложим в един модел, че са всичките този начин девианти. Винаги има причина. Дали в семейство, дали в отсечната обратна връзка. Кои са по-често случаи, последно да попитам, където има пък родители, работят в чужбина, детето живее при баба, дядо, лели и така нататък, други роднини. Mm-hmm. При тях по-често ли би могло да са или няма такова разграничение? Може би трябва да направим отделна тема, точно такива деца. Там така, разстройствата са малко по-сериозни. Ай, по-сериозно. По-сериозно са, тъй като фактора, че липсват майката и бащата, а ги възпитава бабата и дядото, така са в един момент доста по-пагубни за детската психика. Mm-hmm. Само като допълнение мога да допълня, че по-голяма част от нашите пациенти, които са стигнали до психотропните вещества, са именно този модел на семейство. Родителите са в чужбина. Отсъствие на родители. Така децата са оставени на изглеждане от баба и дядо. И всъщност децата се презадоволяват през материалното и стигат до психотропните вещества. Да, те всъщност имат всичко, но нямат вниманието. И се чувстват изоставени, отхвърлени и отиват прибягват до тия психотропни вещества. Да, добре. Ще направим следващия път и тази тема и дано нещата наистина се поуспокоят. Работете с децата, вие си вършите работата. И превенция. Нека и учителите превенция, да обръщат внимание. Превенция, така както обичаме да казваме, ежеседмично. И тя да е реална, да не е само документална. Да се влиза на терен, както на сега терен, да се работи. На терен, така и да се правят игри, тренинги. Колегите много добре знаят, нали, какво означава това. Добре. Благодаря за този